Значи, стигнах чак от Балкана и помним се, нали? Не ме ли познавате? Кой сте? Значи, пак ще трябва да разказвам цялата си история. Аз съм войвода Горан Войвода, най-големия резак на Югоизточния Балкан. Като бях малък, ме потурчиха, убих Абдул-Азиз Хасан Ага с самоуби. Страх от моята мощ. Много съм опасен. Аз съм потомък на, между другото, много хубава китара. Конфискувам я. Седни! Ти седни. Добре, чакай преди това да си доразкажа историята. Моля, под нами коженото да се дигне. Потомък съм на старото племе на Атила Дуло и на Марс. Аз съм от рода Дуло Марсус. Страхотно ми се получава напоследък. Значи, трябва да знаете, моя внук е хан Крум, дядо ми е хан Кобрат, а с хан Спарух сме братовчеди, внук ми е цар Симеон, между другото той беше гей, много беше сериозна работата, както и да е. Сега съм дошъл за съвременни работи. Важното е да си говорим стимулантите за моите хъшове. Нали? Ще може да вземем от тях. Другата свърши. Искаш да кажеш, че моите хъшове няма да могат да мързелуват отново? Ще бъдат полезни на хората? Моля те, не говори глупости. Сигурен съм, че имаш. Всичко свърши. Но дори да имах, какво щеше да ми дадеш? Виждаш ли този ямрук? Носили са го всичките ми прадеди. Освен това, тази монета е много скъпа за мене. Нямаме друга. Всичко свърши. Отивай си. Не настоявай. Сигурен съм, че ще имаш нещо за мен. Нямам нищо. Отивай си. Не мога да си тръгна. Какво? Защо го насочваш към мен? Не се замесвай с мен.